около са сиви ходещи консерви. Много ден на пасионе, влизам в чужда роля. Угодия няма, дай ми сили, сам на себе си се моля. Боря се с бесовете вътре в мен. Те следе на битката, дали ще продължи до моята последен. Зареден с мисли хиляди, търся ги и диря ги решения. Но има ли? А бягството се кирае. Задъхан съм и спирам се, и взирам се, и взимам ли за примери събития отминали, истинали. На себе си да се гневя, добре ли е и как така и до кога ще издържа сам да се не разруша. Едничка моята душа препуска, редно сме връща, но е ни на навръскала, седиме тихо на ръба. Погледа към пропаста, тя се зейнала уста, гладът не ще задоволя и бягството си тук ще спра. Бягаме от трудности, бягаме от чувства, бягаме от нас самите, търсейки удобство. Потискаш себе си за сметката на други, даваш цялата си енергия под всяка вид услуги. Такъв си знам, няма как да бъдеш друг двигател, който дърпа целият това с много труд. Ти си луд за някой, нали го знаеш, че даваш любовта си без насреща нищо да желаеш. Това е отдаденост, която откроява единаците. Разпадаме се бавно като в повеста гераците. Всеки иска да печели сам на дребно. Уважение се взима срещу нещо лицемерно. Ако се чувстваш сам, стисли гонта си в юмрук и го наби в лицето на света. Да види, че си тук, намирай смисъла, дори да губиш парчета от теб. И не забравяй преди всичко да останеш човек. Бягам от себе си, препускам през кълбо от нерви. Хората на около са сиви ходещи консерви. Угодя на този оле, влизам в чужда роля. Угодия няма, дай ми сили, сам на себе си се моля. Боря се с бесовете вътре в мен. Те следе на битката, дали ще продължи до моята последна. Зареден, смисли хиляди, търся ги и диря ги решения. Но има ли? А бягството се кира. Съдъхна съм, изпирам се, изирам се, изимам ли за примери събития отминали, изтирали на себе си да се гневя, добре ли е и как така и до кога ще издържа сам да се не разруша. Едничка моята душа препуска, редост ме връща, но е ни на навръскала, си ти ме тихо на ръба. Погледа към пропаста, тя се зейнала уста, гладът не ще задоволя и бягството си вдруг ще спра. Самите тезики от обствор. Искаш себе си за сметката на други. Даваш цялата си енергия под всяка вид услуги. Такъв си знам, няма как да бъдеш друг двигател, който дърпа целият това с много труд. Ти си луд за някой, нали го знаеш, че даваш любовта си без насреща нищо да желаеш. Това е отдаденост, която откроява единаците. Разпадаме се бавно като в повеста гераците. Всеки иска да печели сам на дребно. Уважение се взима срещу нещо лицемерно. Ако се чувстваш сам, стисни гонта си в юмрук и го наби в лицето на света. Да види, че си тук, намирай смисъла.